срока на мярката, различен срок, който бяхме длъжни да спазваме, след изтичането ставаме в едно такова висящо положение, в което не може да получим нашите субсидии, за които сме си спазали абсолютно всички изисквания във връзка с начина и реда на обработването на земеделските, на пасещите мерите и отглеждането на нашите животни. Сега нищо не разбрах. Кога изменението на наредбата по-конкретни, по-ясно, защото вие си знаете нещата, защото сте вътре в ситуацията, пък от кога е промяната? Промяната в наредбата, изменението е направено през 2013 година. Наредбата е приета през 2008 година. Защо точно днес? Тричленен състав на 7 февруари отменя така направените изменения с мотив, че не са изпълнени изискването за обществено обсъждане във връзка с направените изменения. Добре, от февруари до сега, защо точно днес решите? Защото днеска е хубавото време, госпожо. За днеска е хубавото време. Да, в планинския район нямахме хубаво време. Зимата беше дебела. Добре, какво искате? За какво настоявате? Да. Настояваме да се изплатят субсидиите по тези мерки. Настояваме субсидиите да се изплащат по-рано, да кажем през октомври месец, защото животните ни измират от глад. Когато удари такава голяма зима, е много сложно положението. Искаме да се изплащат субсидиите по-рано. Ние не можем да издържам цяла зима и на лято, когато дойде зеленото, тогава да започнат да не платят субсидиите. Няма смисъл цялата работа. Добре, а тази февруарската наредба по какъв начин ви пречи вие да си получите субсидиите? Ами, нека те Нямат право да останат да преведат субсидиите. И това нещо сега го каза. Сега го Просто на глава добитък или? не, тук са тук на площ. Да, единица площ. Да, на единица площ.